Обучиха 20 младежи как да се търсят работа в бюрото по труда в Русе. Става дума за хора до 29 години, които са трайно безработни. Те се научили как да пишат автобиография и да се представят пред работодател. Най-доброто, което можем да кажем за в момента, че с нашата активна подкрепа постъпилите на работа младежи от експерименталната група са 10. Един от младежите от експерименталната група вече се обучава в Българо-германския център в Царево за готвач. Всички останали, които имаме и трима младежи, които напуснаха експеримента поради заминаване за работа в чужбина. От анализа на резултатите става ясно, че младежите търсят работа, която да отговаря на образованието и на интересите им.